Dnes ще видим. И здравейте, и Влади вкарва. ЦСКА също. ЦСКА 2 срещу. ЦСКА 2 срещу. Не го? ЦСКА 2 срещу Фалкон Пазарджик 3-0. Имате център. Защото така! Искам да Защото да те ба. Да, запускам, че не мога да се пусна. Готово. Не го съм. Дай, Фанчо! Чакай, бе, център. Ама не, бе. Престани, бе. Престани, бе. Тук малко. Какво е? Това е клип запазен.